Уважаеми приятели на футбол, намираме се точно в центъра на Доха, както може би се ориентирате и от пейзажа. Профил на Гранит Джака, на една от най-забележителните сгради. Струва ми се, че това е една от телекомуникационните компании на Катар, спонсор, между другото основен, и това на Пари Сен Жермен. Никакви изненади. Изненада обаче има тук, където откриваме българският треньор Николай Илиев, който работи от дълги години в Германия. Затова, господин Илиев, първи впечатления и това какво ви води в Катар. Здравейте, или да си говорим на ти. Разбира се. Да караме по-приятелски. Първо се радвам много да те видя и аз. Какво ме води в Катар? Това е днешния матч Германия-Испания. Ще стискаме палци за германците, но трябва да съм откровен, не съм много оптимист от днешния крайен резултат. Ще се надявам, защото за мен като треньор също е доста перспективно, когато Германия побеждава, и негативно, когато губи. Какво имате предвид? Какво имаш предвид в това отношение? Защото вярвам, ще бъде любопитно на нашите зрители. Имам предвид това, че по принцип, когато във футбол е така, че когато една държава играе добре, отбора печели, говорим за на национално ниво, треньора също печели от това. От, да кажем, Германия побеждава, германският футбол е добър, търсиме германски треньори. Испанският отбор побеждава, Испания играе добре, търсиме испански треньори. Това означава, че когато националният отбор се представя добре, треньора се от определената държава се котира. Аз съм българин, но печеля от това, че имам лиценз от Немската футболна федерация, имам и немски паспорт и се котирам от това, когато немския футбол се развива. Това имам предвид. Рубриката е озаглавена до Катар и назад. В твоя случай обаче Кьолн, Доха, Кьолн, може би така ще изглежда твоя път. Дюсълдорф, okay. Доха, Дюсълдорф, да, точно така. Така или иначе Западна Германия, но да. Как сравняваш изживяването в центъра на Доха? Още не си стигнал до стадиона, но все пак как ти се струва атмосферата? Атмосферата е доста добра. Вчера пристигнах, още на летището се усети точно атмосферата от световното първенство, с фенове от различни държави, усмихнати, с добро настроение. Няма конфликт между определените държави, даже напротив, хората се забавляват. Това ми прави наистина добро впечатление. На световно като на световно, това ли е обобщението? Точно така. Добре. Въпреки че, нали, да кажем, в Германия отношението към световното, към Катар е негативно, и точно това е, което на мен не ми допада, и точно това е, което винаги казвам: по-малко говори, повече работи. Какво направи немския национален отбор? Говорихме твърде много преди матча с Япония, в съвсем друга тематика, не свързана с футбола, и накрая на матча, вместо, нали, преди матча устата ни беше запушена, след матча японците ни да запушиха. Така че по-малко да говорим, повече да, повече да работим. Да. Надяваме успех. Добре, благодаря, стискаме палци. Благодаря и аз.